ОББ продължи договора си за спонсорство с Българска федерация по гребане. На стилна церемония представители на банката дариха Народната централа и емблемата на Европейското първенство по гребане, което ще бъде през септември в Пловдив. Организаторите пък представиха логото на шампионата. Голямата ни надежда за медал е свързана с Георги Божилов, който стана световен вице-шампион за младежи преди няколко дни.